Трупа, тук снимай, трупа. Давай, Айде! Давай! Давай, бутай! Робят, това ще качваш. Бутай! Да, после ще качваш. Бутай! Робе, иди там да снимам още един път. Да! Камион. Дай да снимам, ти е там. Не. Кому договорят? Как е, а? Да снима краката на хората. Идиотите фърлят гипс. Гипс. Не, хора, това не е сняг. Ама си снимаш в момента. Да, снимам. Снимам после в YouTube, ще гледате. Напомнят как бъдал снега. Да. Ако ви кажа колко е топло тук, не какво става. Баба Гата тракни. Губа на времето, времето е идеално. Губа на време. Падайте им тъпя! Камиона го бутнал. Това има бланкочка на шапката, бе. Братчера бутал главата в турбата, затова. И плюя после.